И здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Петко. Къде си? Аз детството. Сбуто. Знам. Аз съм те учил все пак. Да, можеш ли да стреляш отгоре? Не. Я Давай, тръгвай. Не, аз съм пробвал, не става, тръгвай. Всъщност аз ще бъда с мотора. Само чай, че не съм свикнал на такъв. Абонирайте се за него, линка му ще бъде в описанието. Канал покажа. И за мен се абонирайте. Много браза, не че съм се направил. Малко ме лагеше, не те разбирам. Ех да, с колело, зомби апокалипсис, че с колело, нали? Точно. И няма да карам колело за облучение. Може малко, къде си? Да знаете, че сме в мута и сигурно ще бъде IP-то в описанието също. На сервера. Да. Вижте колко съм умен. Си умен, аз току-що щях да го кажа. Да, но аз се изпреварих. И какво от това? И това. В Гаррис Мод бях снимал с Фрапс, ама много време се качваше и сега снимам с Бандикам. Да, защото Бандикама е по-добре. И аз имам... Не, че е по-добър, просто по-бързо се качват клиповете ми. Вярно, той е по-добър. Иначе в Рапса си и по-добър. Ако се качваха по-бързо клиповете, никой нямаше да тегли Бандикам. Той ще и сигурно. Уиха! Къде си била? На къщата, ама току-що падна. В коя къща? Не в къща, а на къща. Чакай малко да се телепортна. И още не съм се качил. Аз вече ще кажа. Аз съм да вас си. Още не ми това. Преди малко се качих. Знаех. Ама, кой гавна бомби, бе? Няма да те вземат хелт. Споко. Да, знам. Хай, зомбис. Хихихихихи. Не ги давай. Качват се! Ами качват се, ти ги викаш. Какво се мислиш? Аз се отсея. Ти стреляй, ама ще стрелям. Чу някой ги премамва. Едно се кача цена. Там бях преди малко, дето там съм на едно море. Докато се мъчиш И кой се качва тук сега? Стейги. Той поне ми днес голяма похо. Какво става тук, е? Сега, виж тук. Спасявам ва! Вие няма да се справите без мене. Стараем, аз съм пари. Ето и аз искам, не че съм си купил хипер скъпите коли и един хипер скъп мотор. Да, как се ела да помагаш. The fuck? Help me! Ами help me, аз съм на земя. Ама пък аз съм с обърната кола и не мога нищо да направя.
Нито да ги убия, нито нищо. Не, подпаляха ми колата. Гледай го. Да, бъгнах се. Оправих се. Бях се бъгнал в един ларп. И който влезе в сървъра, някой път може да засече в него, защото ние доста често играем. Да. В сървър. Много често, всеки ден почти. Не чак всеки ден. Когато се чуваме. Да. Иначе е скучно съм, защото играем. Да ти убивам ли плячката, да? Не! Идей! Убих ги половината. И защо казахте да не я убиваш? Спри са! Кажи се. Абе, ти се спри, аз ще се справя. Не помага не виж точно за тебе. Ма вече са такова моя плячка. Дето идва към тебе, ама аз се обувам. Не! Ами към мене нищо не идва. Към мене пък се едно идва вече. Престани да ми крадеш плячката, кради на тоя. На мене не кради. Добре, да на този. Аз ходя като пич, ходя. Опа! Май не е време да ходя като пич. Оп. Бай. Фак. Утре, например, ако някой въобще ме гледа, може да нас засече в сървъра. Плячката си. Не дей да ми я крадеш! Спри са! Имам вече 1 000 000. Аз ми остава още 7000. Чая да си ги оставя. Не, аз имах в банката 800 и нещо и вече сложих 200 и нещо и станаха 1 000 000 и нещо. Аз отивам на парашута. Аз отивам на банката, защото се бях оставил там. После на парашута. Окей. Малко да се повозим от кулата. Чакам да дойдеш. Чакай, аз не съм се платна от банката. Тъй... И то зомбитата му са бъгват, докато се усета са покрива. Зад мен е зомби! 2 зомбита зад мене, не. А пък аз тук има 2 зомбита при мене. Банк. Ето на банката съм. Залез. 2000. Колко? 2300. Много малко. Неща да толкова. Искам да взема толкова. Хайде, идвай. Ми чакай, не съм си взел парите. На парашута. Ще се. 50. 60. Май ще тръгна без тебе, усещам го. Идва. Мотора! Панна